Хора, тук е Prime BG и сега ще направя един бърз клип на Minecraft. Само за да ви кажа, че нали, с един приятел направихме клип, нали, обаче беше прекалено дълг. Някъде около половин час, някъде там. Нали, близо половин час, обаче YouTube не ми дава да го кача. Не знам, защо не ми дава, но... извинете. Но затова, нали, съжалявам, сега ще се върнем, когато ще видите, нали, мултиплеера, когато играем с Ваня и който ще е следващия клип. И сега ще се... Ето ни, хора, сега сме в другия свят, нали, където беше другия клип с приятели. Нали, по-скоро само един беше, но... Упс. Няма да повярвате, ако беше, нали... Упс. Беше първият ни клип, нали, на мултиплеер. Където това. Упс. Извинете, просто ми е малко трудно. Сега ли беше? Така. Сега. Нали това. Това тук го направи всичко това с фурни. Ще остана ли някой? Не знам. Не знам, може да са от него. Така. Този че ще видите последно, защото него намерихме уникални работи. И сега това тук другите работи, другите форми. Бей. Нека изгасим. Тъй. То не ще има голяма разлика, макар е. Сега. И то ли сте видите, беше първият ни епизод, който играхме мултиплеер, нали, снимах и намерихме диаманти. И нали бяха 7, обаче просто имаше лава, нали, под единия, нали, последния диамант и не стана. И тук, нали, и просто не стана. Просто така. И съжалявам, просто не можах да го кача клипа, иначе забавен беше онова зомбилище там. Мината, която ги намерихме, нали, е огромна. Даже стига под земята. Е тук някъде. И аз цъпнах във водичката. Естествено. Че. Аз имах ли армор? Не знам. Аре. Ауч. Как се чу. Мината е бая дълбока, нали. Всеки тръгна да си прави, нали, мина. Това е на другия пич, приятел. Това е моя, обаче после реших, по-скоро реших да отидем малко към, нали, аз да се преселим тук. И колкото повече копах, нали, не копах много, около минутка някъде там, такова намерих тази мина, не мина, това също там. Ето тук. Даже там виждам още един. Тук има бая лава. Сега, последният диамант, къде беше? Една тъп. Мисля, не знам. Ето на тук беше. Мисля.
Да, на тук беше. Така. Добре, не на тук. Не знам, бърках се. Просто всичко ми е еднакво тук. Чай. Так, тук не съм много голямо. Опа, ето го. Ето го, хора. Че има нещо. Чакайте. Упс. И тук. Ето. Диамантът тук имаше доста. Плюс, че намерихме другаде доста повече. Валяя до резултата. Както си искам да гледате уния клип. То тук беше с кой цигани миналия път. Не знаехме къде да хода. Да. Там. Нали? Не. Но тук аз там гладен, нямам нищо за ядене. И смятам да скипна, нали, докато се върна в това. Къща. И да, ще се върна след секунда. Така, върнахме се и съм бая гладен, както вижте, и смятам да ям като свиняр. Тук ме беше. То естествено го е прецъка. Трябва смисъл е толкова някъде. Даже тук да сме... Не знам. Просто ще ям като свиня. И да. Значи сега. Забравях да се чакай. Чакай. Искам да се искам. И сега как да го видя? Така. Така. И така, хора, с това завършваме нашия епичен епизод, където се бихме с чудовища с няколко часа. И да, абонирайте се, моля, тъй че да, довиждане до другия клип, който се... Да, за малко ще да забравя. Другия клип ще е на Five Nights at Freddy. Смятам да говоря за, нали, нещо да говоря, да не е като другите. И да, това ще е от този клип. Надявам се да ви е харесал. И абонирайте се, както казах вече. И чао!